днешния епизод ще видите. Тия камъни на там гробове с паметници бяха, отдолу са умрели хора. Къде отида? Искате сега да ми кажете, че ние сега ходим върху трупове? Почваме върху трупове. От тук, от тази. Господа ме прости, ако това е истина. Шокиращо начало за съдебен спор. Да разбирам, че сте шокирани и затова не пляскате. Аз също. Аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Рами. Здравей, се видя. Беше ли на място? Видя ли? Да, бях на поругани, място. Поругани, гробове, видях кости? Видях почи. Не, кости не съм виждал, слава Богу, но не мога, нали, да потвърда със сигурност какво и как. Ами, за тези двама души има ли напрежение, че знам, че и двамата ще ми бъдат тук? За щастие, да, те ще бъдат и двамата тук и ще изложат тяхната теза. И ще видим какво ще се случи. Защото днес ще разгледаме иск срещу кмет, който е обвинен в поругаване на гробове. Нека посрещнем ищеца Иван Георгиев. Иван! Благодаря. Тук стъпвате на пот. Да. Няма проблем. Благодаря. Няма нищо съмнително отдолу. Да. Добър ден на всички. Добър ден. Ищец Иван Георгиев от село Бели извор завел иск срещу кмета на селото. Да. Ответната страна в спора се явява лично. Представям ви Кирил Илиев. Здравейте, кмете. Добър ден. Драго ми е да се видим. Също. Ответник Кирил Илиев явява се лично, оспорва иска. Иван, от колко време живеете в селото? От рождение. А нашите прадядовци там на това место от 1802 година. Значи, дълго време. Да, и тези гробища, за които става въпрос, най-първо са погребани наши правци и след това се разраства някакво гробище. А вашият имот, представите, близо ли е там до гробищния парк? Нашият имот е една ограда с гробище, като съм играл тези паметници на фуници. Ти играл, а не ви е било страх? Не. Леле, добре. Аз съм вярващ човек. И аз също, слава Богу. И от 62-а година имаше едно постановление, че тези гробища трябваше да се изместят на другия край на селото, до сами църквата. Там има това църква. Това възможно ли е гробища да се вяза първи път чувам, че гробища могат спре, да бъдат преместени? Трябваше да се спре допълнително погребване на това место и да се открият новите гробища до сами църквата. Иначе сега като починат хората, от единия край на селото ги водят на другия край. Няма дъжд, няма снег, да нещо... Казахте, че сте вярващ човек, имате да. И кръст. Да. Доколко би сте силно свързан с тази вяра? Ами, така, целото ми семейство. Ние сме вярващи. Аз съм бивш дякон, 84-та година. Бивш дякон? Свещеник. Свещеник. Бивш има ли? Защо бивш има ли? Вече не работи като такъв. Ага, т.е. не е нещо да се вият, не ли титлата. Не, не знам защо. Няма нещо, но... което е притеснително. Семейство. Ми сме богобоязливи хора, вярващи. И това ме потреса, което стана, да... което господин кмета направи. Какво направи господин кмета? Значи, на своя глава, без да предупреди, без да извести, минава през нашия имот, разрушава ограда, реже един орех, който е защитен. По принцип орехите са защитени. И влиза вече в гробищния парк. Събаря доста... И всичко това е заради? Всичко това е това да проправи някакъв път, който от 62-а година просто не съществува и не може да съществува, защото половината гробове, които се още стоят там, които не успял да събори, и оградите стоят, той трябва да мине през тях. А има тук снимки и на извадени кръстове, които са хвърлени там до един зид. И... Кирил, господин кмете, изграждали се ни се на път на това място? Това са абсолютни глупости. Той първо живее от 30 години или там 25 в Финландия, преди това беше някъде по Черпан. Няма никаква представа от това, което става. Но ето, аз съм ви донесъл кадастъра. После има хора, които живеят. Ще ви го покажа. На съдия Сотиров. Действително, по кадастъра там минава път, но никой няма намерение да прави път. Там. Защо? Защото в едната част на гробищния парк има
гробове, около 20 и няколко гроба. Няма как да минем през тях. Кадастър е от 62-а година, а до тия гробове, неговото семейство и семейството на Чичо му, там бяха нахвърляли буклуци, каквото са изхвърляли от двора. За сметище ли сте го ползвали? За сметище. И ние решихме, ето ви протокол от събрание. Имам брат, тук ще ви дам... което може би е хвърляло нещо. Може би е хвърлял. Може би е хвърлял 4 дни. Това е по негово обвинение. Добре, но то моето семейство няма пряк досег до тия гробове, които той унищожи. Може би 4 татри изкарахме буклук от там. И това са строителни материали, и това са бидони. Предстои да ги видим тези неща и ще преценим. Нали никой не може да си представи, че е върху гробове, може да се съберат да се нахвърлят 4 татри буклуци. А, вече е всичко, като... всичко е възможно в днешно време. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите кадри от гробищния парк. Вие наредихте да се изчистят гробищата и наредихте да се изхвърлят върху общинска земя, която не е сметище. Точно така. Много мъдро управленско решение. Поздравявам ви. Благодаря. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Иван Георгиев е завел иск срещу кмет, когато преква, че прави път върху гробове. Ответникът Кирил Илиев се явява лично и оспорва иска. Кметът призна, че не е упражнил контрол при почистването на гробищния парк. Освен това, наредил бокулците да се изхвърлят на нерегламентирано сметище. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жори Игнатов. Добър ден, господин Кирил Илиев, кмет на село Бели извор. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свързаха хора от селото, които ви упрекват, че сте осквернили гробищния парк. Така ли? Кое е осквернено в гробищния парк? Показаха ми липсващи съборени паметни плочи. По думите им, това се е случило по ваше нареждане. Значи там имаше струпани тухли, разни буклуци, изхвърлени от него в братовчет в гробищата и просто почистихме гробищния парк. Тухли ли са били складирани или са порутени паметни плочи? Имаше паметни плочи, зад които като дете съм се крил да играем на фунийки. От нашия език към братовчет ми, Митко, до отсрещната такова беха все гробове. Да видим на место какво е изхвърлено. Вече бяхме в гробищния парк. Защо не ме викнахте там да дойда да ви покажа? За да добия лични впечатления. Какво сме почистили там в гробищния парк? Вашето обяснение е, че гробищния парк е почистен. Че е почистен от тухли и всякакви... А почистен ли от гробни паметни плочи? Не, паметни плочи, гробни паметни плочи никога не е пипано там. Потвърдение на живущите тук в това село, тези паметни плочи са били натоварени и изхвърлени някъде. Значи буклука е изхвърлен и може да отидем да видим дали има там паметни плочи. Много добро предложение. Може ли да ме ориентирате къде приключва калния път и откъде започва гробищния парк? Тия камъни на там е гробове, с паметници бяха, отдолу са умрели хора. Къде отида? Искате сега да ми кажете, че ние сега ходим от върху трупове? Почваме върху трупове, от тук, от тази. Господа ме прости, ако това е истина. Ще плата да до да с багери да го разкопаят и ще видиш колко... Допреди броени дни тук имало ли паметници? А, да, до 26-ти. Имаше такива буклуци, каквито са. Виждате ли ги там? Не, виждаш ли основите на другите тук? Ето това е било тук. Ето това е било тук. Е това основа от паметник. Е това основа от паметник. Събор ли сте? То паметник там потрошения. Това няма как да е съборен сега, защото... Сега ли е съборено според вас? Снимайте го, снимайте го. Е, къде е изчегъртено? Е, това белото кое? Това, където кофата го ударила. Имало е такъв паметник върху него.
Тук това са гробове. Сега искам да ви кажа, че гробищата бяха... Гробищата... Всичкото това са гробове, върху които сте... Това всичкото от тук и от тях са изхвърлени, бяха изхвърлени буклуци. Строителни цигли, тухли... Етерни... Някой си изхвърля строителните отпадъци в гробището. Това ли ми казвате? Точно така. Имате ли идея кой извършителя? Ма това е от 40 години. Това е от 40 години. 40 години не са почиствани. Тук специално не. И понеже взехме решение на събрание да можем да почистим гробища. Дори сме събрали пари. Цел... Твърдението на вашите съселени, че вие реализирате проект за изграждане на път, който проект е отлежал 60 години. Да, точно така е. И се чуда как ще минеш през тия гробове тук, за да излезеш отсреща на пътя. Имате ли намерение да правите път? Значи сега как да отговарям на малумни неща? Значи как... Какво малумно има във въпроса, ще изградите ли път през гробищния парк? Как ще стане това? Е, погледнете го, как ще стане? Както тук сте го докарали, така ще продължите и натам. Това ви е целта. И аз не мога да си го обясня защо. Вашата цел е, за да можете да унищожите тук частна собственост и да я приватизирате. Това е целта ви. Откакто ви казах, че ще вкарам тук да си гледам щрауси и ти тогава вече за нула време. Нито ми прати... Орангутани на мен ми е се тая Иванчо. Прати еко предупреждение, че ще мина през нашия двор... Моля ви, не дейте да измествате егоистично темата за вашия имот. Говорим дали са извършени вандалски действия. Нека да се ограничим до това. Вашето становище какво е? Извършени са. Тук имаше кръстове и отдолу са гробовете, труповете на хората. Върху които ние сега ходим по грозно стечение на обстоятелствата. Съжаление. И Бог да ни прости. Които бяха натрупани тук. Никакви гробове, абсолютно нищо. Тук имаше паметници. Имаше паметници и отдолу са гробовете на хората. Отдолу са гробовете на хората. Какво ми показвате вие? Това е част от паметник. Най-старите плочи, които се дялаха, това е част от него. Каква част от... Погледнете ги къде са гробовете, къде са паметниците, погледнете ги. Това всичко тук, някога някой си го е разчистил. Кога се струпаха тук тези паметни плочи? Кога се е струпало? Кой ги струпа тук тези паметни плочи? Тук са докарани. Глупости на търкавете. Абе, не говори глупости ти. Кой струпа тук тези паметни плочи? Някой може ли да ми отговори? Тези паметни, откъде? От там са дошли. Е, тия плочи са от там дошли. Е, тия. Снимайте го. А значи нито... Имате ли усещане, че сега е преместена тая плоча? Значи нито... Погледнете ги, сега ли е преместена тая плоча? Вие лично колко често посещавате гробищния парк? Ами аз лично колко често. Значи, примерно един път в месеца си почиствам гробовете, някой път ми месец и половина. Винаги на всяка задушница, винаги почитам датата, на която е починал моя баща, моята майка. Имам погребани сестра, двама братя в София. И внуче, и така. Внуче, загубили сте внуче? Загубила съм внуче почти на... Значи, на 7-8 месеца правихме трансплантация на черен дроб, нещо не стана и така преди години го загубихме. И винаги, дали е задушница, дали е нещо, винаги спазвам тези празници, защото това е начина, по който аз идвам. Отдавам своята почет към тях, поплаквам си така доста и по този начин намирам някакво отеха, някакво успокоение. Въпреки, че съпруга ми е починал, дядо ми, баба ми, дали ви казвам, двама брати, една сестра, майка ми. А когато виждате сега осквернените гробища, как се чувствате? Просто нямам думи. Чувствам се много омерзена, много обидена. Не знам дали е грешка техна, какво направиха, защо го направиха, просто нямам представа. Но се чувствам омерзена, обидена. Просто нямам думи. Почистването включило ли е изсичане на орехово дърво? Орехово дърво, откъде да знам дали си изсичали? Тук аз ви обяснявам, ама вие пак си ме питате мене. Ние избрахме трима човека на събрание. Упражнихте ли вие контрол? Не съм упражнявал. Защо да упражнявам контрол? Оставихте трима души тук да си вилнеят и да си почистват на тяхна воля и основания. Оставил някой, така ли? Те не са работили през нощта, така че нощна смяна едва ли са упражнявали. Аз трябва да стоя тук при тях, над главите им. Не да стоите непрестанно на главите им, но упражнихте ли контрол? Вие като кмет, това не ли е в ваше правомощие или греша? В моите правомощия, значи аз съм им... И как си свършихте задължението да упражните контрол? Никак.
делегирал съм им права и толкова. Ето го поредното отрязано орехово дърво. Това не е отрязано сега, не го ли виждате? Това не е отрязано. Вижте, че е прясна. Кората още е прясна. Ето ги коните от ореха. Ето ги коните. Вижте сега, тия клони не са от вчера. Ние почиствахме гробищния парк. Далеч от мисълта, че вчера са изрязани. Ама това не е от... Ние сме чистили... Господин Игнатов, ние сме чистили преди два дена. Не, преди два, на 26-ти. На 26-ти. Сега е за 5 дена. Така ли ще изсъхнат клоните? При силното слънце не е невъзможно. Ма, те може и тия да си го отсекли. Аз за да я знам кой го отсекал. Другото обвинение към вас, господин кмете, е, че незаконно сте разширили гробището. Кой ви казва, че е незаконно? Вашите съселени. Еми, елате да го видите ново. Аз вече го видях, да. Как е незаконно? Какъв е статута на новото гробище? Ми, гробищен парк. Съгласуван ли е с съответните институции? С кого? Идете при главния архитект, врат си ще разберете. Опасенията на хората са, че в непосредствена близост преминава изворна вода. И се опасява, че може да бъде замърсена. Кое ви развесели? Глупостите, на които се хващате. Значи всичко е минало. Аз не съм шаран, за да се хващам на въдица. Или тогава защо ми задавате такива въпроси? В непосредствена близост на 20 метра от гробищния парк преминава ли изворна вода? Аз я видях с очите си. Потвърждавате или отричате? И какво като преминава изворна вода? Труповете, които се разлагат, няма ли опасност да замърсят изворната вода? Няма да замърсят изворната вода. Тя, водата се използва за промишлени нужди. Тази изворна вода, тя някой само... сега използва ли я за консумация? Пие ли някой тази вода? Не. Никой не я използва за консумация, тя се използва... А в завода консумират ли тази вода? Не. Доколкото знам, в завода преди се пиеше от този извор, сега от определено време нямам представа дали не са прекарали. Но там се къпеха хората с тая вода. Пиеха вода, отиваше в промишлеността за цимент. А след като вече гробищния парк се е разширил, вие пиете ли от тази вода? Как да пия? Как да я да пия, да си налея вода, като всичките боклуци отиват там? Като се разлагат труповете, то отива в извора. Няма как. Да ви обясна с две приказки. Защо разширихме гробищния парк? Предполагам, поради липса на място тук. Точно така. И хората казаха, дайте да се събереме, да изчистиме този буклук тук, който е, защото ето това са места свободни за гробищни обреди. Но тогава, до оня ден, тия места не бяха свободни. Това беше пълно с буклуци тук. Ето това. Вижте какви буклуци са били. Това гробове ли са били? Какъв е произходът на буклуците? Строителни отпадъци или занемарени гробища? Не ги ли виждате? Не, защото може да са... гробове на хора, които отдавна са починали, техни близки да не са се грижили, да не са ги посещавали и да изглеждат в този занемарен вид. Го, ето тухли. Ето... Но аз виждам и паметни плочи. И ако тези паметни плочи са били тук... Като ги виждате, елате снимайте. Тия паметни плочи, ако тук са преместени, ще има ли някаква следа върху тях? Погледнете ги. Утвърдение на хората от селото е имало и други паметници, които сте ги взели и сте ги занесили на друго място. Кое е другото място, на което са занесени паметните плочи? Ето да кажат те къде съм ги занесъл. Ти знаеш къде си ги занесъл? Ти съм ги занесъл. Може и там да си ги занесъл. Абе, стига говори глупости. Буклука от тук, къде си го пратил бе, човек? На сухата яма горе. Еми тогава ще да отидем на сухата яма и да видим какво е складирано там. Да отидем. Дойдохме на мястото, на което са изхвърлени отпадъците от гробищния парк. Сега да има паметници. Търсете тук. Ако има паметници, те ще са тук. Преди това може да ми кажете, това сметище ли? Не е сметище. А какво е? Сега изглежда като сметище. Не е сметище, но като е въпрос, не го отнасяйте към мене. Има си... Напротив, към вас отнасям въпроса и то е защото тук са изхвърлени отпадъците по ваше нареждане. Те не са... Сметището не е направено от мен. И това ви даде основание да хвърлят още буклуци. Погледнете какво е чудо. Погледнете. Какъв е статут на тази земя? Общинска. Общинска земя, да. На която се изхвърлят отпадъци и по ваше нареждане. По мое нареждане? Ми, специално за това да. Специално за това говорим. Вие наредихте да се изчистят гробищата и наредихте да се изхвърлят върху общинска земя, която не е сметище. Точно. Точно така. Много мъдро управленско решение. Поздравявам ви. Благодаря. Имате ли обяснение какво се е случило с разрушените паметни плочи? Има цех за резане на камъни. Нищо чудно е да ги е пратил и там да ги нарежат и за облицовка, защото това е хубав материал. Основателни ли са предположенията?
Ма това са пълни глупости. Какво да отговарям на глупости? Аз пак ви казвам, че няма, че няма почистване на плочи каменни от гробове. Вие пак ме питате. Сега се вие ми казвате, че са глупости, но признайте, че е глупост един кмет да нарежда да се изхвърлят отпадъци върху нерегламентирано сметище. Нали? Вие трябва да бъдете санкциониран за действията си. Значи, аз си понеса санкцията, щом трябва. Погледнете го кое. Това не е само от кмета на Бели извор. Сигурно да, но това не ви освобождава от отговорност. Все пак трябва да служите за пример. Всеки един трябва да спазва правилата, не един, т.е. бълъците да спазват правилата, останалите да са между правилата. Аз понеже не други нарушават закона и вие между капките. Точно така. И не може да се намери така? Нищо, ще се намери. Безобразие. Ваш проблем. Не, проблемът е ваш и на хората, които са ви избрали. Дали е безобразие, дали не е безобразие, какво е? Аз не смятам, че е безобразие. Ще плата на багери си, ще изкопая там, където сте минали и ще изкарам кости на умрели и тогава ще те вкарам в затвора. Ау. Това си е екскумация, което ще направите. Ще попитам, в църквата дали ще има някакъв проблем. След като твърди, че няма гробове, значи мога да копая. И ще го изкопая. Че там имаше буклуци. Твърди, че там имаше буклуци. Е, такива. А под буклуците имало ли е покойници? Няма паметници. Аз не знам какво има под буклуците. Е, той нали ще копае. Ще ви каже. Ще ви се обади пак. Резултатът в студиото на съдебен спор. Кане ви и двете страни. Включително и вас. Благодаря, ще дойда. Господин кмете, докато четох така анонса за нашия репортаж, вие ме разсеяхте, защото размахвахте пръст с нещо, не сте съгласен, което казах. Именно, че не сте упражнил контрол над почистването, при почистването на гробищния парк. Само, че по време на репортажа стана ясно, че наистина вие си признавате, че не сте упражнил контрол. Аз не съм упражнил контрол на деня, защото не бях в селото. Аз бях 4 дена в отпуск. То кога иначе трябва да го упражните? Значи, аз съм разпоредил какво да се направи и те го правят. Предоверихте ли се? Естествено, че съм се доверил. И сте съгласен с това, което са направили? Извинявам се. Напълно. На 100%. Даже ние, аз ви казах, на събрание сме избрали 3 човека. Ето ви протокол от събранието. За почистване на гробищния парк. Специално за това и тия 3 човека са авторизирани и те се грижиха. Дори багера, който дойде, без всякакви средства ни направи тая услуга. Но те са завзели общинска земя. И той, и неговото семейство, и тук ще видите един друг свидетел. Те са завзели общинска земя и пътя, и това ги дразни. Те са направили тия буклуци, и ние ги изчистихме след толкова години. Аз съм 4-ти мандат кмет. Не можахме, не исках да се занимавам с тия буклуци, защото трябваше да стигнем пак до такива спорове. С кои буклуци? Ми тия буклуци, 4 камиона буклуци, добре, можете ли да си представите как са върху гробове? Споменахте багер, а вие всъщност стигнали се до изровяне на някакви дупки, трупове? На трупове? Не, горе е минало, просто багерът е заравнил всичко и е съборил, но не съм... Не, трябва да получа разрешение от патриаршията да направя ексхумация. Имате интересни взаимоотношения, като се видяхте с кмета на сметището. Той каза ли ви нещо, което не успя нашата камера да заснеме? Като търсехме там паметниците, се израси. Ще ми намерите шомбалките. Искам да го питам пред всичките. Ще му намерим шомбалките. Аз искам да го попитам, защото и Жоро Игнатов се очуди. Какво значи шомбалки? Ама не, аз съм го казал. Образовайте ни. Не, дайте го. Той Жоро Игнатов попита. Той живее 25 години в Америка. В Финландия. Той няма... Изгониха ги от Финландия заедно с сестра му. Не, чакайте, Финландия. Ама аз не разбрах какво означава. И аз не го знам какво е. Някой знае ли какво означава? Аз също не го знам. Защото това не е в моя речник. Къде е другия свят? Шомбалки. Шомбалки ли беше? Шомбалки ли? Кламбалки, кламбалки. Само се подсмихвате, никой нищо не казва. Кламбалки. Нека той да ви го обясни, защото това не е в моя речник. Аз го попитах и при Жоро Игнатов показва със жест горе до лукове. Защо не го? Само мъжете ли го имате? Само мъжете. Добре, вече ми става ясно. Добре, да преминем нататък. Достатъчно за днес ме образовахте. Не, цинизма му няма граници. Къщата му, фактически тя не е негова. Те не са техни, тя е на брат му. Тоест, вие смятате, че там има просто лично отношение? Не, никакво отношение няма. Аз просто си свърших работата.
Никакво отношение, бе, неговото не, отношение не ме интересува. Не, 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 вие, има някакво лично отношение към значи, това, което правите. Поругаване на гробове. Не, не, само това, това е това глупост. Аз преди всичко за това, а това, че си минал през имот, който е през мой. Вашия имот, кой живее там? 62-а година. През вашия имот той никой имот, не минава. Ето го вашия имот. Ето го, ето го на скицата вашия имот. Добре, виждам, че размахвате. Виждам, че размахвате доказателства, да. Те са за съдебната имота част. Имота не ме интересува. Всички да станат виза, почитаемия съдя Иван Сотиров. Ти нямаш имот. Добър ден, уважаеми съдебни заседатели. Здравейте, госпожо Тасевска. Красотата ще спаси света. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Благодаря на страните, че сте в зала. И двамата днешното дело е между избирател, ако мога така да кажа, и гражданин, против действията на кмет на кметство. Господин Георгиев, правилно ли си изразих? Да. Живеете там, избирател сте на, да. на господин Илиев. Така, аз от 17 години живея в Финландия. Не господа, съм гласувал за него и няма да... Господа, тъй като сте редовно призовани, съдът дава ход на делото и сега вече искам едно уточнение от ищеца, от Иван Георгиев. Господин Георгиев, оплаквате се от незаконно прокарване на път или прокаран вече път и от второ, от поругаване на гробове. По този повод подавахте ли жалба до прокуратурата, до полицията? Да или не? Значи... Да или не? Не. Поддържате ли исковете си, всъщност, кога според вас са прегазени, ако мога така да кажа, може ли така да се каже, гробове в землището на село Бели? Май. На 26 май тази 2024 година. Претендирате ли, парично обезщетение от господин Илиев? Искате ли да ви обезщети за причинените морални болки и страдания? Размер на обезщетението предявявате ли? Да или не, господин Илиев? За мен е морално... Искам морално да понесе разбрах. Наказание. Вие ще аз да го определя по справедливост. Да. Разбрах. Според самия, вие викали ли сте полиция там на място, на терен? Не. Защото извикахме телевизия, дойде Жоро Игнатов и оттам вече тръгнаха. Разбрах. То стана така, че... Господин кмете, нека давам думата аз. Господин кмете, господин Кирил Илиев, вие сте ответник по делото, редовно сте призован. Оспорвате ли иск? Да или не? Естествено. Оспорвам. Добре. Разчиствахте ли гробищен парк, господин Илиев? Бутени ли са плочи? Не. Защо се твърди, че осъществявате стар проект, който реализирате сега при едни променени обстоятелства, ако мога така да кажа? Както обясних в репортажа, проектът е от 69-та година, за което аз ви нося скица след от кадастъра. Ще ги дадете на... Добре. Ще ги дадете на пристава. Сега, проектът не може да се осъществи поради простата причина, че в края на улицата има около 20 гроба действащи или там съществуващи по-скоро. От гробовете в дясната страна неговата фамилия и на братовчет му са направили сметище. Господин Ние изкарахме от това сметище 4 камиона буклуци. Точно това е. Представете си върху тия 4 не камиона. Дейте. Чакайте. Точно знам, че вие сте кмет, четвърти мандат, разбрах. Очевидно познавате закона за управление на отпадъците. Так, какво предприехте? Защото споменахте и за общоселско събрание или имате предвид по закона за... Ето ви за протокол от събранието. И всичко, което имате на хартия, дайте го на пристава, за да мога аз да го погледна, да се запозная, да го дадем и на Иван Георгиев, това защото той ще... Това са протоколи, които сме давали, защото ние в селото... Дайте ги по-бързичко, а в същото време искам да... Поръчили сте и двете страни, сте поръчили свидетели. Да. Искам едновременно да влязат и Ягодинка Григорова, която е свидетел на ищеца. Да. Госпожа Григорова, застанете до банката до господин Георгиев. А от страна на господин кмета е Георги Ангелов. Къде е Ангелов? Господин Ангелов, застанете вие до господин Илиев. Сега. Преди да прегледам документите и да такова, искам да ви задавам едни и същи въпроси. Госпожа Григорова, кога във времето според вас са осквернини гробовете? На 26 май в неделя. Кой ги разчиства? Ами, доколкото разбрахме от господин Илиев, Илиян... Той е изпратил хора? Да, хора. Добре. Е изпратил Илиян така ли е? И Вайло. Секунда. Да. Така ли е това, което казва свидетелката? Значи, опитам се да направим един съвместен разпит. Да, така е.
Вие работили ли сте там? Не. Познавате ли работниците? Да. Да, познавате ги, госпожа Григорова. Вие познавате ли работниците? Извозвани ли са, изкладирани ли са отпадъци на незаконно място, което пък не е депо за събиране на боклуци? Да или не? За кое място говорим? В гробище или онова външното място? За и за двете места. И ами за двете там места? Видяхме, че има боклуци, но в гробището не съм виждала чак такива купево големи боклуци, като моя гроб е през няколко седма... Господин Ангелов, да. На двете места какво се случи? На гробищата и на това, което кмета посочи като незаконно депо за събиране на отпадъци. Значи боклука се изчисти, паметници не са пипани. Това, което, защото аз съм един от отговорниците там, които следи за работа. Всъщност, вие в какви отношения сте с кмета? Вие, Ягодинка Григорова. В какви отношения сте с Иван? Ние сме отношения с него, сме израснали в какви отношения. Нямам никакъв в смисъл такъв, че... Не сте служебни, нямате родинска връзка. Мога ли да кажа още нещо, господи? Не, аз ще давам думата. Имаме много хора, искам да чуя всички ви. Господин Ангел, вие какво работите? Какви отношения сте с кмета? Добри, лоши? Какви отношения сте с Иван Григоров? Няма отношения, не се познавам. Не се познавате? Не. Не живеете в Бели извор? Не, живея в Бели извор. Той не е живял в Бели извор. Така. Аз не го познавам. Сега, моя основен въпрос е, кмета разпореждал ли е да се бутат? Не. Надгробни плочи? Ами, как да ви отговоря? Дали не? Имате ли информация? Значи, как да имам информация, когато господин Ангелов е съпруг на секретарката на кмета? Вие твърдите, че той е в такива... Какво да ви кажа? Аз съм отговорник там. В протокола вижте неговото име. Какво представлява? Защо не е дошъл човек, който е бил на почистването? Там е част от сил. Аз съм отговорник. Той е отговорник за обект. Ама защо не дойдоха хората, които са почиствали там? А и той не е бил там. Защо? Значи предния ден, преди да отида да чистят, съм ходил да видя какво трябва да се чисти. И двамата са за общинска земя. И се господин кмета да ни е представил протокол 29 март 24 година въз основа на Общо селско събрание за окосен и почистен гробищен парк. Констативният протокол даже в три екземпляра го е дал. И не, протокол... не е в три екземпляра. Това е след всеко чистене. След всеко почистене се прави протокол и разбирам се разплащане. Разбирам, виждам и тази схема, която е издадена. Това откъде е? От цифровия модел. Цифровия модел. И протокол от Общо селското събрание. Пристав, това на банката на господин Иван Георгиев, за да може да се запознае, с тях. Сега, господин Георгиев, имате ли вие въпрос към свидетеля на кмета? Въпрос към господин Ангело. Един въпрос. Да или не? Не. Господин не е Илиев, бил там. Имате ли въпрос към Ягодинка Григорова? Искате ли да я питате нещо? Не да й задавате обстоятелства, да й подавате данни или факти. Просто въпрос. Къде са паметниците, които съм съборил от гробищния парк? Защото и откъде вие знаете, че там е имало паметници при условие, че ние изкарахме 4 камиона с буклук. Строителни материали, къде са паметници? Бидони, знаете гуми. Ли? Знаете ли къде? Нали ги търсихте? Що не ги намерихте? Ама вие явно не заведохте на погрешното място. Вие видяхте, че има и съборени. Това, което вие казахте, че е постамент, значи върху този постамент е трябвало да има паметник. Вие видяхте и още повече, след втората снимка, която направихме, имаше на оградата поставят големи паметници, сега вече ги няма. Вие кажете, ако вие сте ни завели на грешното място... Старите паметници са там, господин съдия. Не да ви обясня, защо има паметници самостоятелно. Единични паметници, които са събрани един до друг. Защото гробищният парк е много стар и когато се съберат няколко човека в един гроб, последните подменят паметника и за да не го изхвърлят, го слагат от страни разбрай на гробищния парк. Разбрай ги. Други доказателства ще сочите ли? Виждам една кореспонденция между вас, господин Илиев. И кой? Вие ли пишете, не знам кога ще бъде излъчен материал, но не мога да повярна, че има толкова малумни хора в селото. Това е негов. Да. Защо така? Казал съм го. Еми, защото в селото има и свестни хора. Това са вашите избиратели. И заплахи. Те не са ми избиратели. И ще ни завретя там, откъдето слънце не огрява. Искам да знам къде е това място. Кой ги е снимал тези неща? Не се преръкавите. Вие ли, госпожа Григорова? Не. Общо е. Общи снимки. Госпожа Григорова, някога времето подавала ли сте жалба срещу кмета по време на избор? По време на избор я съм подавала жалба срещу кмета. Да, сигнал до Общинска избирателна комисия. Редовно. Да или не?
значи един единствен път, защото това на кмета. Той си на кмета. Беше в отпуск, за да си прави агитация и в същия момент стоеше в кметството. Нещо, разбрах, което не, разбрах, не позволя. Разбрах, това един единствен път е било. Редовно. Господин Георгиев, господин Илиев, погледнете към мен. Каквото има, те дадохте, каквото разменихме, остана на вашите банки, за да може да се запознавате. Какво решение очаква господин Иван Георгиев от мен против кмета Кирил Илиев? Вие да прецените доколко е морална постъпката му, кощунството му, наглостта му и сами чувате и виждате как се държи. И последно уточнение. Имота на баща ми не опира там, където той казва, че е било сметище. Добре, защо не ни отведе да ни покаже това, което е изхвърлил 4 камиона? Аз трябваше тогава да е един куп 20 метра купчина с буклук. Сега ще чуете. Сега ще чуете пледуарията, защитата на господин Илиев. Какво да бъде решението, господин Кмете? Това е ваша работа, вие председавайте, но искам да кажа, че нейният син и снахаи непрекъснато са се явявали срещу мен на избори и съм ги побеждавал. Говориме за гробища. Да, за това става дума. Те са завзели общинска земя и заради това сега къщата на брат му, за която той претендира, че е собственик, не може да й се вкара вода. Последно изречение. Вие ще видите къде е имота на къщата. Не знам дали ще го разберете на тая цифрова модел. Една дама от публиката ми маха с ръка, но след като свърши съдебния процес, евентуално госпожа Тасевска ще даде думата. Последно изречение. Моля ви, да. Имате думата. Нямам какво да ги... Оттеглям се да напиша съдебно решение. Всички да станат. Ягодинка, да. Вие с кмета само така словесен двубой ли имате или... Значи с кмета, нека той да каже съвсем откровено, в какви отношения беше с моя съпруг? В какви отношения? Да, ама, с покойни ми съпруг. За вас, госпожо Тасевска. И след това, след като моя син, първият тур се яви с него, нали, кандидат за кмета, тогава вече станах. Госпожо Тасевска, извинявам се. След малко ще ви дам думата, спокойно. Не може спокойно, защото въпросът се измества, става. Аз се го върна, когато му е времето. Значи, решението на господин съдията ще бъде неправомерно и неистинско. Той така ли иначе няма да ви чуе, ако тук в момента говорите? Ами, защо не ми даде думата тогава? Ще ви го дадем след това. В репортажа сте изказахте достатъчно. Нека да кажа, уважаеми господин Илиев, посегнахте ли миналото година на 23 октомври да ме биете? Не се смейте. Вие сте много... Колко пъти ви спирате за ръгата? Ма как? Имам свидетели и не искам унижение. Значи, вие можете, като той е с тумбалки или какво беше, вие си измислите нещо и започвате да си вярвате. Ама как ще отида, как може да отида да я бие? А защо? Какъв е бил конфликт? Сега ще ви кажа. Моята снаха отиде да си... Тя е на пощата... Дава пенсия, така. И отида да си развали пари. Нали, аз влезох да си купа кафе, защото съм член на пенсионерски клуб. Излизаме оттам и той ми казва: ама, о, Ягодино, на тая твоята снаха, тук ли е работното място? Не се смейте, много е нагло. Точно това е. Кръста се, аз съм християнка. И? Така. И аз викам, чакай, викам, какво е станало? Аз съм пазил тук да я снимам и да я пратя на шефовете. И аз викам, чакай, колко пъти той я прави. Викам, чакай, няма да се поместя, защо да я снимаш? И тогава той замахна, вика, като удара. И аз съм извикал така силно, че хората от магазина излязаха. Това е кръст. Кръста се изглежда. Трябва ли да живеете всички там в мир и хармония? Трябва да живеем така. Но просто няма как да стане. Аз за това му казах на Жоро Игнатов, когато се видяхме, не можа ли да намериш и някои по-свестни хора, които да разпиташ из това село? Защото не всички са такива като тях. Тази дама, която тук толкова иска да каже нещо. Тя свестна ли е? Може ли тя да говори? Тя свестна Нека ли е? Нека да говори. Тя беше в Финландия. Изгониха я от Финландия. Домъкнаха се с брат си тук. В понеделник си отива в Финландия. Да, може да говорите без микрофон, защото имате вокзал в София. Арогантността му няма граници. Няма граници. По-малка. Аз се отнасям арогантно към него. Вие сте сестра на... Аз съм сестра на Иван. Добре. И нашата фамилия е от 200 години... Там. 2002. Добре. Този господин 1802. Живее в другия край на селото. Добре. Той не може да се изказва по неща, които имало ли е гробове, имало ли е паметници. Защото дали изобщо е ходил.
Значи, нали, той е бил отговорен ходил там да види какво има, за да се знае какво да се изчисти. И отгоре на всичкото ние изместваме въпроса. Ние сме тук за порогано гробище, за порогани мъртви, а не за нашите... Айде, вие го намеслете този въпрос. Ами ето, намествам го. Господин съдията изобщо не го взима. Той иска, дали искаме не от него материални обезщетения. Какво искате вие? Ние искаме да тоя път, да, който е от 60-та година и не е прекаран, и сега това, което той казва, че е направен път, това не е път. Това е едно, минали са камионите, изгребали са уш букулка. Ма, нали, и това не е всички път. Чухме, че няма да се изгражда път там, че няма как да се мине, защото има гробове. Щом обвинява моя братовчет, че е натрупал там букулка и като баща, е събрал, и като баща ми, Бог да го прости, да, иди да го питаш дали е натрупал букулка. Еми, той е пред вашата къща, то няма нашата къща. Няма, аз не съм слушал на това. Нашата къща е далеч от това. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, бъдете ни се на телефон 0886363444 или ни пишете на адрес, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който словно сме нарекли «Направи път върху гробове». Това твърди ищецът Иван Георгиев. Ответникът Кирил Илиев се явява лично и от първа иска. В момента пристав Василев събира моралния вод, който аз нямам търпение да разбера какъв е. Аз исках да ви попитам, по принцип, ако има такъв проект, за който се говори, по принцип, платен ли е? Той се обществи, ще се освоят ли пари? Не, няма проект. Това е в цифровия план на селото в кадастъра от 62-а година. Аха. Тя има план. Ето тук, къщата е на брат му. И сега в момента, защото техното семейство са завзели имот, не може ВИК да прекара вода в къщата на брат му. И къщата на брат му в момента няма вода. Защото канализацията трябва да мине по този път. Не, нали, това не, просто имаше ВИК и молите се на ВИК да говориш неща. Тука. Имаше имате ли вода, и беше, този имот? И беше прокарана водата там. Сме има. Чужбина, сега ще но има ВИК. Да, има си, разбира се. Няма ли драма? Трябваше да отидете да попитате, че сумат. Аз ще ти я да проверя. Ще ви дойде на гости и ще проверя лично. Те нямаха 6 месеца вода. Роми, нашите съдебни заседатели са гласували в полза на ищеца с 11 вота и имаме един такъв за ответната страна. Един? Само един. Кой подкрепя ответника? Къде? Албена. Защо ли не се изненадва? Не стои тия работи, но много неща се прави върху гробище. Аз казах вече за фестивал на върху гробище. Цяло гробище беше. А тук ми прозират други неща. Политика и какво ли не. И не искам да се замествам тази работа за това. Той го извърта така, не аз. Изворчето не е политика. Че изворната вода е отровена, не е политика. Да. Ама кой доказа, че е отровен? Това, че е стъркал трактор отгоре върху гробовете. Аз гласувах за него, не толкова за гробните места, колкото за следното. Той каза кмета, че изчистил гробното място, но аз видях слуги клони на орех, които не са изчистени. Първо. Второ, сметището, което той го е направил в рамките 4 мандата е бил кмет. Защо е направил извън нерегламентирано сметище извън селото? На чие основание? Има ли разрешение да прави нерегламентирано сметище? Имате ли такова разрешение? И третото нещо, което е... От кмета на врата. Няма значение, вие 4 мандата сте бил кмет. Какво направите да ликвидирате това сметище? Значи в момента... И третото нещо, което е... След като има подпочвена вода и извор, който тече години наред в това село, вие правите в съседство гробище. Направете гробище там, където е сметището. Там няма вода. Добри въпроси. Ще имате възможност малко по-късно да се защитите. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Тишина в залата. Съдебно определение. По исковете на Иван Георгиев срещу Кирил Илиев, кмет на кметство село Бели извор, съдът констатира следното от фактическа и правна страна. Ищецът се оплаква от прокарване на път през гробището, с което са разрушени надгробни плочи и кръстове, упреква ответника Илиев за поругаване на гробове, предявява размер на обезщетението за причинените вреди, които да бъдат определени от съда по справедливост.
Ответникът се явява лично, оспорва исковете, представя писмени доказателства. Съдът възприе показанията на двамата свидетели като обективни, последователни и непротиворечиви. Ответникът Мед признава за неупражнен от него контрол върху незаконно сметище при почистване на гробищния парк. В хода на съдебното производство се изнесоха данни и факти за престъпления от общ характер и за административни нарушения по закона за управление на отпадъци. Като взе предвид изложеното, съдът определи. Изпраща доказателствения материал на районна прокуратура Враца, съдържащ данни за оскверняване на гробове и надгробни паметници, престъпление по член 164 от Наказателния кодекс. Сигнализира кмета на община Враца за проверки и предотвратяване изхвърлянето на отпадъци на неразрешени за това места и или създаване на незаконни сметища. Сигнализира басейнова дирекция Дунавски район за проверка на изворни води в село Бели извор. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме имотен спор. Фишцата твърди, че от съжаление е пуснала младо семейство в дома си, които го присвоили чрез измама. Благодаря ви. Много ви благодаря.